Медитация с растителното царство от учителя Вивамус. Визуализирайте как седите на тревата, заобиколени от множество чудесни растения, цветя, папрати, растения с различна големина и от най-различни видове. Там също има прекрасни дървета и лози. Вие наистина се намирате в най-хубавата градина, която може да си представите. Вие седите облегнати на едно прекрасно дърво, което може да си представите по най-различен начин. Чувствате се физически свързани с това дърво и с тревата. Като протегнете ръка, можете да докоснете някои цветя и лози. Царството на растенията изцяло ви обгръща. Нека във вашето сърце се зароди златна енергия, която да започне да се излъчва навън. Тя се излъчва на 360 градуса, излъчва се зад вас, навлизайки в дървото, пред вас, отстрани на вас и надолу към други представители на царството на растенията, преди отново да се върне в Вселената. Докато трае това излъчване, започвате да усещате една вибрация. Вие се свързвате посредством вашето собствено златно излъчване от сърцата си с вибрационния поток на царството на растенията. Ако го позволите, ще можете да усетите как ударите на сърцето се присъединяват към ритъма на растителното царство и ритъмът на царството на растенията се присъединява към вашия сърдечен ритъм. Усетете колкото се може по-силно това взаимно протичане. Вашите сърца излъчват своята златна енергия. Възниква връзка с растителното царство, а чрез нея и с Вселената, а след това отзвукът на енергията постъпва обратно в сърцата ви и с това естествено в цялата ви физична структура. Този процес е съпроводен с един много радостен ритъм. Може даже да имате желание да потанцувате. Вълна от радост преминава през телата ви. Вие искате да скочите и да потанцувате. Вероятно и ще трябва да го направите, когато приключите медитацията. Усетете тази връзка. Изпълнявайте това упражнение, докато успеете да го правите с лекота. Когато всичко във вас тече свободно, можете спокойно да се движете по време на медитацията. Когато познавате последователността, не е необходимо вече да седите по време на медитация. Отначало визуализирайте себе си, свързани с дървото, и първите няколко пъти се концентрирайте върху това. След това просто изпратете енергия към растителното царство. Приемете обратно, като следваща стъпка, като следваща степен на вашата връзка с растителното царство. Можете да изразите в движение радостта, която възниква от това богато на вибрации и съприкосновение. Движете тялото си, танцувайте в ритъма на своята връзка. Мислете за това, че се свързвате с идеала си. Така вашите физични тела ще отговорят на вибрационната чистота на вашия идеал. Правете тази медитация, докато преминете на следващата лекция, съответно, докато се умеете да я изпълните с лекота. Аз ви благодаря и ви изпращам днес моята специална любов. Вивамус.